Оставам ги. И отиваме в Испания. С еднопосочен билет, както казах преди малко. Така че аз не знам испански. Знам английски, но не и испански. Аз знам испански, защото за хората, които гледат за първи път този влог и канал и така нататък, аз живях 5 години в Испания. Да. И се върнах преди 3 години, бях с 3 години в България и сега е време Отново да се завърнем. Да. Така че отиваме без работа. Нямаме работа. Нямаме квартира дори. Нямаме квартира. Имаме 3 нощи да си намерим квартира, защото сме се бухнали хотел за 3 вечери само. Така че отиваме там и всичко се случва на място. Така че продължавайте да гледайте. Гледайте, защото става интересно. Аз нямам документи, трябва документи да си вада. Така че всичко това ще бъде заснето и ще ви покажем. Ако вие искате и имате желание да отидете в Испания, какво трябва да направите. Здравейте! Ола от Испания, бейби. Така, кацнахме да ви държим апдейт. Кацнахме, вървим към уж проверки, които няма да има. Да, дайте да видим дали ще има проверки. Да, София надясно. И ето, тук вече почваме да излизаме. Айде бе, сега тук какво е, колко пари струва? Да, ти бе. 1 евро и 80 цента струва водата на летището. Айде, елате да ви покажа. Да видите. Къде е тази вода? Това няма, май. А, не, от долу се струва водата. Хората как ме гледат. Те си поръчват пиени аз. Така, хора, гледахте кой гледахте от летището. Матеева. Tasty daily food. Може нещо на английски по-добре. Матеева. Да. Кажи здравей на хората. Кажи здравей. Това къде ми е моят телефон? Това е твой телефон. Сигурен ли си? Да, в момента снимаме с на Матеева телефона. Та, хора, няма проверки. Влизаш и излизаш като се носи у вас. Дай по-бързичко. Оле, бебкото! Айде. Welcome to Alicante, baby. Боже, Мале, господи. ти базикаш ли си? Хора, до преди 3 секунди се оплаквах, че умирам от студ. Сега се оплаквам, че умирам от жега. Хора, положението е задушаващо. Айде! Ето, хора, това ни е хотела. С големи букви го пише. На Джоров и Матеева хотела, така че ако искате нощувка, ще ви струва само 45 000 евро на месец. Дайте да ходим да видим, се настаняваме сега, да видим. Въобще.
Просто аз отдевих като... Искам да го люблю. Саши люби си. Саши люби си. Джоров колко е? В час. Отиваме на летище София, минали сме проверка, вече всичко. Ние сме пред гейта, чакаме самолета, да се качваме в самолета. И дори вече бяха отворили гейта. В смисъл хората почнаха да се качват в самолета. Ние бяхме седнали отстрани на едно кафе с Матеево, пихме кафе. И ставаме, нали, уж да тръгваме, бъркам в джоба. Добре. Бъркам в джоба и се оказва, че съм се забравил, че не мириш на трива. Нормално така легално, ако не знаеш. Той стане съм. И... че Матеево му прекъсна. И 307, 306, 305, 301. Ние сме на майната си. Сега ще ви покажем за първи път. Заедно с нас ще видите нашата хотелска стая. Дори ние не сме виждали още. Какво лъжи? Няма тераса. Вика всички стаи на тераса. Това е стаята, хора. Аз много не съм впечатлена. И какво е това огледало над леглото? Вие се срещайте. Аз няма да отговоря на този въпрос. За какво е? Това е стаята. Дай да видим банята и туалетната на какво приличат. Но все пак да не забравяме, че сме тук само 3 дена. 3 вечери реално. Добра е банята. Я. Банята. Въпрос имам. Туалетното. Да, огледало още едно. Явно в Испания много обичат огледалото, защото навсякъде има. Въпрос. Кажи. Да слезнем да попитам, за да сменим стая с тераса. Добре, слез. Питай. Аз съм тук. Той май каза, че няма. Ама добре, слез питай. Значи аз го питах дали стаята, в която сме, има тераса. Той ми каза, ха, аз съм нов, ма то тук всички стаи има. Добре, хубаво. Матеева отива да пита. Изчакайте да махна раницата от гърба и сега ще ви обясня. Чай, сега ще ви разправям какво се случи от нея, че Матеева само ме прекъсва и не може да се изкаже вече. Сега малко излезна си почина от нея. Та, от нея какво се случва? Отиваме на летище София, ние минаваме проверка, вече всичко нали сме минали и седнахме в едно кафе. Точно където е срещу гейта, седнахме на кафе да хапнем и да пием там по нещо, докато чакахме да отворят гейта. Както и да е, и отварят гейта. Вече хората почват да се качват самолета, нали? И ставаме ни от кафето и аз се бъркам и осъзнавам, че ми няма портмонето. И викам на Матеева, портмонето ми го няма. А вътре в това портмоне са моята лична карта, шофьорската книжка на Матеева, дебитната карта, абсолютно всичко. Абсолютно всички такива документи са ми вътре. И викам, мале, какво ще правим сега? Ние нямаме такова. Какво ще правя без такова? Имам паспорт, но нямам шофьорска книжка. Мислихме да наемем тук кола, като дойдем. Сега в момента не мога да наемем кола под найем, защото книжката ми е в България. И какво се оказа, нали? Чакайте сега да ви обясня какво се оказа. И то се оказало, че аз като съм отишъл в Матеева, защото бяхме се разбрали там да се чакаме, като отидох в Матеева, съм си зарязал портмонето в тях. И сега те дни ще ми го изпрата там с Speedy DHL или нещо такова, нали, до хотела, но все пак важното е, че там не е загубено. Но хора, моля си, представете да тръгнете, да минете проверката през целия път. Си говорихме, защото накараха на Матеева, родителите на закараха до летището. И си говорихме, нали, и аз обяснявам, че Матеева не си е взела паспорт. И аз си обяснявам за една случка в Англия, където си загубих това личната карта. И нямах паспорт и трябваше да ходя посолство, глупости да се разправям. И викам, аз от това навсякъде хода и с лична карта и с паспорт.
И накрая се оказва, че хубаво, че имам паспорт, защото ако нямах паспорт, или Матеева трябваше сама да се качва на самолета и аз трябваше да го изпусна, или двамата трябваше да изпуснем самолета. А самолетните билети ни струват 510 лева, мисля, че ни струват с един голям куфър. Като цяло и нямаше да е много оферта и двамата да изпуснем полета. Като цяло. И да, хубаво, че имах паспорт поне в мене и дойдохме в момента с моя паспорт. В тази хотелска стая, където се намираме в момента, чакайте тук да седна. В тази хотелска стая, която се намираме в момента, сме останали за 3 дена. Защото нямаме нито квартира, нито нищо нямаме за в момента. Така че имаме 3 вечери да си намерим квартира. В противен случай ще трябва да си букваме нов хотел. Но хотелите са скъпи. Ние идваме тук да живеем. Така че на нас не трябва квартира. Ние имаме 3 дена. 3. Само 3. Няма повече. Разбирате ли? Така че утре сутринта ставаме. Ще въземем с нас. Отиваме на огледи. Нямаме още дори такова да е цялото. Какви огледи ще ходим, като ние дори не сме говорили с някой за оглед. Но ще станем сутринта, ще видим, ще звъним 5, 6, 10 телефона. Матеева знае испански, това е хубаво. Това е успокоителното. Че Матеева знае испански. Виж как влиза тихо-тихо. Какво стана? Не можем да се снимем, но можем тук. Какво? Знаеш Такова, какво? да, добре. Вътре в стаята? Да, на отворен прозорец. Супер, няма проблем. Та... да, утре сутринта като станем, почваме Матеева да звъни телефони, мелефони, 3, 5, 6, 10, за да видим да ходим на огледи. Така че ще въземем с нас на оглед. Ако имаме утре оглед въобще, ще въземем с нас да видите абсолютно всичко как се случват нещата, стъпка по стъпка. Както и до сега ви показах. Така че в момента си лягаме с Матеева. Не си лягаме, ще пускаме лайв. Добре, Абе, отиваме. къде прибрах хайкоса? Не знам. Добре, отиваме на лайв в TikTok и после си лягаме, така че ще се видим утре сутринта. Чао! Чао! В хотела 2 нощувки имаме днеска. И ами тази вечер да спим в хотел и утре вечер може да спим в хотел. И след това трябва да напуснем хотела. Забавно. Така че... Имаме 48 часа да си намерим квартира общо взето. Точно така. Без да знаем абсолютно нищо. Кое и къде се намира.